Ирина, какво правиш тук? Ще дойдеш за обяд, нали? Как може мъж като него да няма деца? Какво? Няма, питал. Бо, не е много френско. Дълго ли ще останеш в България? Чакам да ми потвърдят един проект. Но това не е ли романтично? Романтично, бабината ти Трънкина. Окей. Сама ли си? Не съм точно сама. Съпругът ми, той е много зает. Защо криеш, че си тук? Четири години нарича скоро. Един микс. Хайде утре да поговорим. Това наистина ли сте вие? С баща ми на тези снимки от преди 35 години. Ти винаги ли правиш това, което се очаква? Чурах се, коя е любовта, без която не можем? Дали е една и съща за всички ни? Или всеки си има своя, без която е бездомен?